твоя текст, нали? Не, не е моят текст. Да? Музиката и текста е на един виолист от Пловдивската филхармония. И музиката и текста. Аз имам пъстър кот, той се казва Спиридон. Той е мънишко, свенлив и не разговорлив. Да зато си го обичам, винаги с него тичам. Мазя го по петрове и от дикви зерове. Хайде, Коню, хайде, хо, дякай бързо в кало. Че Коню, че ти бърз като стрела лети. Между брат, си ме стои.